Казвам се Петър Петров, по професия съм ландшафтен архитект. Бях поканен от моят приятел Бойо Попов. Той ми спомена за идеята на Тоско за засаждане на 110 дървета. Въпросът му беше дали имам интерес да помогна от гледна точка на това, че аз съм специалист в тая област. По мое предложение така решихме тази идея да прерасне не само в едно засаждане на дървета, които виждаме така за жалост като някакъв ефтин пиар, а да го направим както трябва, за да се получи една хубава структура паркова, на която да се радват много хора. Защото идеята на парка може да е да презентира историята на клуба, но този парк той не е само за ботевисти, той е за цялата общественост, защото засадим ли колкото повече дървета имаме, толкова ще е по-добре, особено в нашия град, особено в този район. Сега самото изграждане на парка ще премине през няколко етапа. Първо в момента излизат количествени стойностни сметки, които ще ни покажат отделните етапи колко точно ще струват. Отделно на това, понеже нали, обема не е малък, мислим да подходим етапно. Първо да изградим, първо да доизчистим терена, да му направим вертикална планировка, след това да изградим поливна система модерна, която да достави нали, нужното количество вода тук. След това да направим лейните мрежи, после да засадим растения и накрая да го затревим. Но това като обозримо бъдеще не мога да кажа колко време би от него. Ако имаме нужното финансиране, мисля, че бихме се справили за година. Така, в парка вътре има някои елементи, които да бъдат постоянни експозиции, като примерно описване на дългата история, началото, в един мемориален кръг, който да представлява самото начало да презентира самото начало на историята на клуба. В същото време вътре се предвиждат някои експозиционни части, които да са временни, които да са сменяеми и такива, които да са постоянни. Примерно една от моите любими така идеи е да се направи един терен, който да символизира един из те най-добри играчи за всички времена. Да има една стена, която да показва треньорите, които са били през годините, футболисти, капитани. Но най-хубавото нещо в цялата концепция на парка би била изграждането на така наречената жълто-черна гора. Там ще бъдат засадени много дървета, като всяко едно дърво ще бъде наименувано на даден футболист, деятел, треньор или пък запалянко, или пък заменит жълто-черен момент. Дали някакво участие в Европа, победа или така нататък. Имиджът, който има нашия клуб и историята му, показва, че той не е само един обикновен футболен клуб, той си е социален феномен. Цялата магия около футбола е приплетена и в ежедневието въобще на пловдивчани. И в тази връзка виждаме колко много деца тренират тук, колко много бъдещи поколения ще стъпят на базата и ще се изграждат. И точно в тази насока е парка ще бъде много полезен. Първо, тук на това място всеки един, който се докосне до клуба, ще може най-лесно и най-бързо да разбере историята на този клуб. Второ, децата, които живеят, тренират тук, ще имат една, ми се иска да имат една ангажираност не само към историята на клуба, но и към самата природа. Искаме да ги вържим нещата така, че да знаем, че някои дървета ще бъдат засадени от юноши. Както видяхме и днеска много така се включиха децата много активно в засаждането. Това биха били добри кампании, за да можем да им покажем, а и така самите деца ще се гордеят. Ние сме засадили това дърво, ние сме засадили или пък поддържаме това дърво, или пък поливаме тази група. Съм сигурен, че благодарение на фенове, на това, че е символ на нашия град, ще го бъде и за бъдеще. Затова и парка, може би ще видим след 200 години някой ще се сети, че тези дървета ще са пораснали и ще са много ценни. Браво! Браво! Браво!